Представяме ви Comfort Ease Posture, удобен и лек колан с раменни каишки, който незабавно коригира изкривяванията на тялото и облегчава болката. Лошата поза може да доведе до изкривявания във врата, които предизвикват болезнено напрежение, свиване на раменете, изкривен гръб и дори изпъкнал корем. Comfort Ease Posture автоматично издърпва раменете назад в правилната им позиция, за да предотврати прегърбване. Позата ви незабавно ще се пренастрои към оптималната позиция за вашето тяло. Comfort Ease Posture отвори гърдите ми, така че можех да дишам спокойно. Правилната стойка без усилие и оставянето на болките в гърба в миналото вече е мисия възможна. Само сега изключителният Comfort Ease Posture на достъпната цена от 49 лева. Това е вашият шанс за облегчаване на болките в гърба и раменете веднъж за винаги. Обадете се сега на телефон 02-437-2277 и поръчайте вашият колан с раменни каишки за поддържане на правилна стойка Comfort Ease Posture на достъпната цена от 49 лева. Ще се почувствате като нов човек, като преродени. За бързо, лесно и удобно пазаруване посетете и нашия уебсайт tvboutique.bg.